Здравейте, приятели, в следващото видео ще играем. Познайте коя игра? Евротрък. Точно така, приятели, ще играем Евротрък. Нямате се идея колко яка тази игра. Хайде. Доста яка. Евротрък. Евротрък симулатор 2 ще играем. Ако не сте гледали миналото видео, дето играх в Roblox Dangerous Drive, дето го гледате, също така се абонирате с този канал. Пуснете голям палец нагоре. Станем по-добри. Ще тренираме. Ами, как века? Ще първо на Volvo. Този. Може и ни хареса. Кой ли знае? Докато тръгне за играта, ще чакаме. Сега, приятели, тръгна. Ще тренираме, защото съм доста слаб. Трябва да стартираме камионът. И да. Какво? Трябва да обърна. Нещо ще се получа, приятели. Трябва да чуя. Нищо не разбирам, приятели. Вкарах го, но нищо не ще. Чакайте, ще пробвам друго. Ето това. Малко тренировки и след това ще направим другите клипчета. Да. Трябва сега спейс да го пусна. Да, мана ръчната да тръгне. Хубаво.
трябва да правя? Там няма отива. Това е трудно. Опа, приятели, това е доста трудничко. О, ме закачихме. Тираджия мен няма да стане. Опа, превърнах се. Се качи малко и тук го е на планката. Стоп. Тръгваме. И закачихме малко, ма... Няма. Хора, но съм слаб. Хора, какви са тия пътища, брат? Ами хора, сега до тук ще е клипът. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, поставете един голям палец нагоре. И ако искате още такива видеа, абонирайте се в този канал. А сега от мен, чао!